Здравейте, приятели! Скоро каналът ми прави 1000 абоната. Това означава много за мен. Благодаря на всички, които са ме подкрепили. Искам да направя и аз един жест. Благодаря на един от вас три примамки. Първата примамка е Понтон 21 Каблиста 90SP Lucky Craft Minol 80-ка или 90-ка и една блесна на Savage Gear. Какво трябва да направите, за да спечелите този комплект? Единственото, което трябва да направите, е да сте абониран за канала. Ако не сте абониран, се абонирайте. Натиснете камбанката и отдолу в коментарите напишете: натиснах камбанката, ударих камбанката или нещо от сорта. Просто трябва да има някакъв коментар отдолу и да сте абониран. Това е. И теглиме томбола, правя се на дело, тегла един печеливш и му ги пращам тези неща за моя сметка. Здравейте, лайтърчета! Не съм ви забравил и вас, освен штукарския сет. Един от вас ще може да спечели тези три примамки. Дайва Доктор Минол, Ади Урс в началото, едно готино примамче и ето този финиш с 6 грамовата глава, цвят Ролс или така нареченото розе и бонус 1 метър. Ако искате лайт комплекта, напишете в коментарите. Ще бутна в раз. Ако искате, оператора нещо ме разсея. Ако искате да спечелите лайт комплекта, напишете, освен че сте натиснали камбанката долу в коментарите, че искате и лайт комплект. Нещо от сорта на натиснах камбанката плюс лайт или нещо такова. Важното е да ви има в коментарите, за да мога да ви избера. За тези от вас, които не знаете как да се абонират и къде се намира камбанката, сега ще покажа. Ако желаете да подкрепите канал, може да вземете един пастеров метър на цена 7 лева. Ето как изглежда. Отдолу в коментарите ще сложа линк и ще сложа описание точно какво представлява и там какво може да спечелите от него. Съвсем скоро мисля да пусна и тениски с някакъв готин дизайн, така че очаквайте. Благодаря ви много за подкрепата още веднъж. Следващото ниво е да стигнем 5000 абоната. Ще се постарява да правя все по-яки и по-яки неща. Ставаме все повече и повече Twitch Fishing Mania, baby. Още веднъж благодаря ви много. Хилядарката, батко!